сигурно, че се съгласихте да видите няколко минути от госпожа Карагьозова. Какъв е така най-силният ви мотив да приемете да бъдете номинирани за кандидат за член на Висшия съдебен съвет? Аз се постарах така да изразя вътрешната си нагласа. Между другото, много трудно го взех това решение. Защо го взехте трудно? Ами, защото мандата на практиката откъсва от професията. Аз много си харесвам професията. Много обичам професията си да съдя. И от тая гледна точка, така дилемата ми беше дали действително да се разделя с съдийстването или да не се разделя с него. Край на краищата в този размисъл наделя желанието ми действително да се помъча да бъда полезна с нещо. А имам с какво да бъда полезна. Имам толкова добре познавам всички проблеми, които стоят пред системата, защото всяко едно нещо от тях е много през глава. Аз съм се сблъскала с него, обмисляла съм, коментирали сме го с колегите. Ние имаме решение. Ние имаме какво да предложим като магистратска общност. И много ми се иска аз наистина да изразявам интересите на магистратската общност. В съвета, във всички висши съдебни съвети, най-големите скандали са се раждали именно поради неразбирането на нуждите на магистратурата. Поне на мен така ми се струва. И затова, обсъждайки всичко за и против, реших, че все пак имам какво да дам. Имам сили, имам амбиция, имам кураж. И даже, естествено, пред аудиторията, депутатската не беше подходящо да го кажа, но колкото и да е странно, един чисто личен такъв мотив беше последната капчица, която ме накара да се реша да се подложа на това. Защото не е лесно да бъдеш преценяван, оценяван и да се питаш дали пък не съм сбъркал, дали наистина ще мога нещо да постигна. Дали съм се наценил? Дали съм се наценил възможностите си. Да, това е много отговорно. Парадоксално е, че беше едно стихче. Много обичам Иван Динков. Поета Иван Динков. Разплакахте се. Боли ви за това, което се случва в системата? Да, съм емоционален човек и боли ме. Много ме боли това, което се случва в системата. Но знаете ли какво гласи това стихче за моето стихотворение? Който го е страх, е праведник на пусто. Аз реших, че не е достатъчно само да си върша добре работата. А трябва да се опитам нещо да направя. Да бъде и активен човек. Да, точно така. Точно така. Знам как да продължа. Вие наистина страдате за проблемите, защото за никого не е тайна, че сега ще състав на Висшия съдебен съвет взимаше безобразни решения, далеч от всякаква прозрачност и мотивировка. Ще намерите ли достатъчно съмишленици, ако станете член на Висшия съдебен съвет, който ви пожелавам, разбира се. Ще намерите ли съмишленици това да го промените, защото хората имат нужда Ще намеря. И магистратската общност и самото общество. Магистратската общност има няколко кандидатури, които са на прекрасни професионалисти и на сърцати хора. Ако искате, бих могла даже имена да ви цитирам. Едната Аделина Ковачева, Юлия Ковачева, които са мои колежки от съда и просто безкрайно добре ги познавам. И от квотата на парламент има добри парламент. Има много добри юристи, които в момента говори един колега, който е написал прекрасна концепция. Надявам се да влязат наистина отговорни хора. Нещата са много простички, просто всеки трябва да си върши работа. Да, така е. Да. И понеже вие казахте, че сте взели малко трудно решението заради това, че не искате да се откъсвате от работата си. Измислили ли сте си вече механизъм как, защото това в предишни състави на ВСС не се е случвало, как този ВСС да бъде близко в системата, да не стои като някакъв далечен орган такъв, нали, който да не общува с съди, да не общува с прокурор, да не общува с следовател, да не знае за техните проблеми. За себе си с категоричност мога да твърда, че никога няма да загубя връзката. Това е не само професионалния ми кръг, това е приятелския ми кръг. Това е, там ми е живота в съдебната система и аз няма как да загубя връзката с колегите. Много работа ще имате в новия Висш съдебен съвет. По скромни оценки на много ваши колеги и въобще на наблюдатели, че трябва да се промени
категорично дисциплинарната практика. Трябва да се помисли с тези помощни атестационни комисии, които не знам вашето мнение какво, добре ли вършат работа, трябва ли те да вършат работа на самия Висш съдебен съвет, какво смятате да правят? Това са разписани правилата, че дори да искат добре да се свършат работа, но те просто не могат да я свършат работа на добре. Затова, защото конкретните измерители не са напълнени с адекватно съдържание, което обективно да оцени работата на магистратите. И затова 98% от оценките при атестирането са много добра. Са много добра и добра, което е малко странно. Много добра. Много добра. Много добра. Всички в системата са отличници по оценяване, а виждаме каква е нагласата. Това означава, че проблемът е в критериите. Точно така. И не точно в критериите. Не точно в критериите. Опитах се да го изразя в концепцията си. Какво са критерии поначало? Какво се крие зад критерии? Критерии, това са общите категории, на които трябва да отговаря работата, магистрат или каквото и да е. А показателите, за да се установи дали тези критерии са на лице, са тези малки мерилки, така да ги наречеме. Примерно, установяваме наличието на професионална компетентност у кандидатите за заема на някаква длъжност или на административен капацитет. Как ще установим административния капацитет? Ето, това е критерий, административен капацитет. Но той ще се измери с досегашен опит на административна длъжност, с оперативност, с възможност за работа в колектив, с, ако щете, възможност за създаване на доверие с тежестта на акта, дори защото ако с тежестта на акта. Ето тези малки неща, малките мерилки, както аз ги наричам, това са показателите. В момента показателите, така както са разписани в закона, те категорично не могат да отразят работата на колегите. Първо, защото са само количествени. Отчита се брой дела. Ли да напишеш една и такава делба, или ще напишеш едно заповедно производство. И двете са по една бройчица. В едното ще ти отнеме няколко седмици, другото ще ти отнеме един час. После, за всеки един от тези показатели, които е разписано в закона, може да се каже някаква такава критична бележка. Просто те са изпразнени от съдържание и сега всичкото оценяване върви само на база на една статистика. Тоест, проформа. Добре, един малко по-щекотлив въпрос, сигурно ще ви прозвучи странно. Ако бъдете избран за член на Висшия съдебен съвет, Висшият съдебен съвет ще бъде главен прокурор. Да. Това е изключително важна длъжност. Да. В момента има пуснат сигнал до главния прокурор по прословути случаи с Мишо Бират и министър-председателя Бойко Борисов. Когато вие сте като член на Висшия съдебен съвет, тръгнете да изпитвате бъдещия главен прокурор, защото знаем, че сегашния категорично абдикира от всякаква дейност. Позволявам с такъв коментар с цялото отговорност. С цялото отговорност, казвам. За вас това ще бъде ли означение? Ще бъде ли един от въпросите, които евентуално бихте му попитали? Дайте да оставим конкретиката и да разпишем минималните стандарти. Това ми се иска, защото не само за този главен прокурор, за всички бъдещи главни прокурори трябва да се осигури една процедура на адекватното му определение. Независимо кой ще е той като личност. Според мен какво трябва да се направи? Първо, това, което казвате вие, прозрачност. Значи процедурата, така както е разписана по закон, е изключително публична. Изслушвания, номинация, концепция и така нататък. Но тя не е прозрачна. Защо? Каква беше практиката на досегашния Висш съдебен съвет? Предложението се внася от 17-18 и не знам колко човека. И е само една единствена кандидатура. Това не е ли конкуренция? Нямаме конкуренция. Това не е ли нямаме и прозрачност. Защото никой не знае по силата на какви критерии тия 17-18 и там колкото са човека вносителите са избрали конкретното лице. Ето това трябва да се направи. Да направим един профил на длъжността. Какво искаме от главния прокурор? Той да бъде такъв, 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 такъв. След това вече, когато се предложи една конкретна личност, да имаме базата за сравнение, да кажем, да, този отговаря на това качество. Че процедурата е ясна.
тя е публична, няма пречка да се организират подобие. Ето на това публично изслушване да се организират. Ако има повече от един кандидат, в който малко се съмнявам. Но това е, трябва да се създаде механизъм, някаква гаранция, че действително ще има конкуренция между кандидати. Добре, а как бихте поступили, ако се справите пред такъв казус, членство на Висшия съвет се появява само една кандидатура за главен прокурор? Ами при тази законодателна рамка ще е много трудно да се реагира, но все пак Има лостове, разбира се. Точно това, което казахте вие, да се намерят съмишленици. Ако трябва да се проведе, някакво така, вътрешно проучване между съответните магистрати, да се каже, има ли някой, който действително отговаря на една, така, на една нагласа, на едно обществено очакване, че би могъл да се справи, че би могъл да отговаря на всички изискуеми условия. Ако се появи такава кандидатура, аз не бих се колебала да инициирам внасяне на втора номинация или нещо такова. Има пътища, има ли воля, има ли желание, има начин да се постигнат нещата. Много ви благодарим и желая успех. Надявам се да не сме измъчили много.